самопровъзгласилият се за президент на Венецуела Хуан Гуайдо отхвърли вероятността за гражданска война в страната. Той заяви, че това е заплаха, измислена от Николас Мадуро. По-рано в интервю за испанска телевизия Мадуро каза, че не изключва варианта за гражданска война, но че тя би била в резултат на лудостта, агресията и вмешателството на Съединените щати и техните западни съюзници. Международният натиск върху венецуелския президент Мадуро нарасна, след като близо 20 европейски държави признаха противника му Гуайдо за временен президент. 11 от общо 14 американски страни от групата на Лима, в която участва и Канада, също изразиха подкрепата си за 35-годишния опозиционер. Те поискаха нови избори за президент и мирна смяна на властта и призоваха венецуелската армия да подкрепи Гуайдо. Подкрепяйки Гуайдо и признавайки го за временен президент, ние подкрепяме правото на венецуелския народ да се радва на демокрацията. Одобрихме декларация на страните от групата от Лима, в която ясно подкрепяме Гуайдо и влизането на Венецуела в групата като демократична страна, оглавявана от него. Искаме на следващата ни среща в Колумбия да присъстват представители на Венецуела. Сега е време за действие. Нека се сложи край на неефективния диалог. Призоваваме за незабавен и мирен преход на властта, както и армията да признае Гуайдо като президент. Междувременно Гуайдо обвини Мадуро, че се опитва да прехвърли до 1 милиард и 200 милиона долара от Държавната банка за развитие Бандес във финансова институция в Уругвай.